Божи люди, заобиколени от грях и нечестие, лицемерие и омраза, завист и сребролюбие и всякакво друго беззаконие. Живеещи в това последно и трудно време, ние трябва да знаем, че колкото повече времето наближава, Исус Христос да дойде на тази земя, толкова повече трудности и изпитания ще дойдат в живота ни. Но който устои до край, той ще бъде спасен. Като хора, живеещи в този свят, ние знаем, че след всяка буря идва и затишие, след всяка сълза идва и усмивка, след всяка болест идва и серение, след всяко зло идва и добро. И всичко това ще стане, когато ти и аз вярваме истински в Исус Христос. И Той ще избърше всяка сълза от очите на плачещия. И вместо пепел ще им даде венец. Скръп не ще да има вече. Вместо смърт Бог предлага живот. И то живот в изобилие. Вечна радост и щастие в присъствието на Създателя. Като хора, ние виждаме всички тези лъскави неща в този свят, които привличат очите ни. Голями и разкошни къщи, модерни и скъпи коли, но всичко това е само сянка на онова, което Бог е приготвил за теб и мен. Защото каквото око не е видяло и ухо не е чуло, това Бог е приготвил за онези, които го обичат. А ти от тях ли си? Какво би избрал ти? Да бъдеш враг на Бог или да бъдеш Негов приятел? Да угодиш на Бог или да угодиш на себе си и на своите плътски желания? Да вървиш по пътя към смъртта и заблудата или да вървиш по пътя на живота, който е Христос? Нима би избрал нещо, което ще застраши живота ти? Нима би оставил Бог на заден план в живота си? Нима искаш да продължаваш да живееш по този начин? Наистина ли това ти достави удоволствие да се противиш на Бог? Наистина ли би навредил сам на себе си по този начин? Наистина ли ще обърнеш гръб на доброто и ще се привържиш към злото? Помисли добре, преди да направиш крачка напред или назад, защото твоя избор ще определи твоето бъдеще. Ти си този, който трябва да решиш какво ще правиш с живота си. Защото Господ казва, никой не може да служи на двама господари. Ти си този, който ще решиш и ще избереш на кого ще служиш и на кого ще дадеш живота си. Бъди благословен. Отче наш, при все, че беззаконията ни свидетелстват против нас, ти, Боже мой, действай заради името си, защото отстъпничествата ни са много. Пред Тебе съгрешихме, Боже. Моля Те, прости беззаконията ни. Прости греховете ни. Прости, че Те нараняваме и Те наскърбяваме всеки ден. Моля Те, Господи, дай ни благодат да Ти служим верно. Дай ни сила да живеем според законите Ти, постановленията Ти. Дай ни сила, Господи, да вървим по пътя Ти, така както Ти искаш. Моля Те, Господи, за всеки човек, който ще чуе това, нека силата на Святия Дух слезе сега върху него. Моля Те, Господи, помажи го и го промени. В името на Исус Христос моля това. Амин, Боже. Алелуя.